Днес купихме Лава Бер, както виждате. Да. И днес в моите видеа ще участват някои други нови хора. Нека да ви ги представя. Това е пудела Янаки и моята кака Александра. Не истинска кака. Не така се викаме. Мен си ме знаете, Присито. Значи, сори, че сме ги пробвали. Просто за нейния TikTok. Тя искаше да снима с мен и Янаки. Ние сме брат и сестра. Да. Искаше просто да снимаме за нейния TikTok. Както виждате, тя е пила по-малко от мене. Аз съм пил повече. Си го изпил вече. Ако мислите откъде се познаваме, ходя на Танцово, за които не знаят. Да, никой няма да знае. Ходя на Танцово. И ние сме там там. сме се запознали. Да. Може да се абонирате за нейния YouTube канал Александра Миткова. И за мен е Янаки Митков. Да, дека да се абонирате за канала. Те са нови. Тоест не е нов, ама тя от днеска ли от вчера да снимаш? Да снимаш и аз не знам. Аз съм нов. Значи, за които хора казват, че Лава Бер е толкова гаден, не им Грешат. Да, грешат хора. И където уни видео, на баба компотите са по-хубави. Ама баба компотите. Не, направиха хвърлят шето и на баба компотите са по-хубави. После го вдигна и каза, не бе, шугувам се. Ти направиха после. На хака направиха. Маршрутка на баба компотите са по-хубави. Лава бе, по-хубаво хак. Да. Буквално аз чак да повърна от единия хак, дигнах температура и му болеше корема. Майко. Време е да пробваме. Това, ако го види Криската, ще направи. Оранжевия хак бяха хубави. Само ти. Тъско съм се гледам. Значи, този е моя, този на моята кака, а този това е на пуделчето. Преди му викахме гнездо с яйца, но вече не е такова. Наканотичи. Знаеш ли, ще ме викаш така? Защото ние двете гледачи сме. Супер. Така, днеска не сме в нас. Сега ще дойда. Хубаво, чакаме там, ние тогава ще говорим така. И затворим вратата! Значи, пудел, гнездо. После! Ще излизаме ли? После? Къде ще излизаме? На парка. На кой? Добре. И баба ще излиза, защото има някаква жена. Затвори хубаво. Доста ме нервираш. Да, и ще наканотиче. Айде, Лава! Очито ми! Вечерта му направи някакъв прайс да му скъсаш Лава Бер. Не, аз пък ще... Аз много очито ми направих му шапка. Хора, може да прави пранка на брат ми, така че ги абонирайте се за канала, за да не изпускате хубавите ми видеа. Не знам, че са хубави. Моля ти, абонирайте се на моя канал. Да, значи казвам Янаки как беше? Митков! Янаки Митков. Така. Янаки Митков! Александра Миткова! Днеска ще променя... Чакай да си кажем профилните. Аз съм за едно момче с друга прическа, да ви кажа. Познаете ма. Да, само да кажем, че такова Александра все още няма такова снимка и днеска ще сложим. Не, на снимка може с ръстите кичура или някаква друга. С тебе ще се сложи. Да. Да. Моля ви се, абонирайте се, иска и тя да стигне 100 абонати като мен. И аз искам. Да. Аз нямам нито един. Се абонирам днес, Кайди. Значи, искам да стигнем 100 000 абонати, хора. Моля. И ще ви изпратя. Ние си още пробвахме. И ще ви изпратя. Ето това ми ченци. Ще ви изпратя на гивове това ми ченци. Като го обръщате, става лошо, нали знаете? И тази школерка. Мучима! Хора, ще ви изпратим Лава Бер. Да, ще ви изпратим по един Лава Бер giveaway, ама това е от... Той ще дава парите. Да. И той ще ги изпраща, не? Хора, който знае... И ще плащам пари за горил. Искам да кажа, който знае как се изпраща на giveaway, моля да пише в коментарите. Да. Или пък как да си поръчваме от сайта на Съндики. Аз знам. Аз знам, аз съм си поръчвала, бе. Майко, аз не знам.
Искаш ли да кажеш? Ние не сме поръчвали кичури розови, бе. Да, аз ги имам тук на шкафа, дори зелени. Оттам ли не сме поръчвали? После ще си го Но покажа. там не сме поръчвали. Знаеш ли ко? Не, аз сайта на Sunday Heaven Знаеш ли Tanji Studio. Знаеш ли ко? Аз имам двете книги на Баца Санде Да, и ти ми Стела. казвам. С плакати, гривничка, и картичка я. Аз пък имам снимка с Криско. И ко аз пък имам с всички. И аз. Аз имам повече. Застои с Галена имаш ли? Чуй телефон. Да. С Преслава имаш ли? Да. Аз С Райна? Да. С Райна. Хора, дългопол идваше Райна и Пепи Христосова и пяха на... А Пепи Христосова имаш ли? Да. Yes. Даже ми покажа сърчето. А Димов? Да. Дори ти нямаш на Димов. Аз Стига дъга! Я дайте ли? После ще го покажеш. на стария ми телефон. Лъжкиня. Ама тук са ми изтрихте снимките наистина. Изтрих си ги всичките. Ние имаме за половината певици. Айде хората не чакат тук да пробваме. Аз пих ли пъти? Абе, и аз не пих. Аз не пих, искам пия. Но забрахме да пием, защото заради този устата. Хора, Автомат, бомба, калаш, калаш. искаш ли да звъним на Окей, да. хората и им показваме и как ще реагират? После ми... Да звъним на Твито. На кой да звъним? Абе, дръпни се, бе! Искам пия. Ти, бе! Ама не така! Искам да ви кажа нещо. Сега ще звъним на хора, на нейни приятелки. Нали на твои, защото аз нямам много приятелки. С Никол малко се сдърпахме. Карето тя е пробвала Лава Беар. А пък аз... Оф, Нана Мария Така съм че- звънала. Айде, ще снимаме и ще таковаме. Ама аз не трябва да го правя много дълго видеото, че трябва да... Чакай да въвеждам- схватя клуб за народни танци. Да, айде, снимай, човек, снимай. Ама всички да си покажат лицата на кой кой е. Не. Александра, ще напишеш стои на една, както и напред стои на тяхно учение. Не, напиши пояк. Абе, дърпи са. Ще запишеш. Чакай да спусна. Напиши. Така. Така напиши кое на кое. Преси. Яна ли? Я Найки написахме. Аз си не мога да ти пиша обаче на тебе. Името правилно. Трябваше на черно. Няма, че не бе. Хуй. Изпрати го. Човек стига! Хора, игнорирайте, моля ви се. Не искам. Ето, изпратиха снимка в Александра, изпратила снимка в клуба. Какво да игнорират? Ами, каза глупост. Ами, хора, това беше от нас. Моля, абонирайте се за моя канал, за нейния и за... Чакай, последен тест. И за Пудела да се абонирате. Моня, ще ви направя кивове за шиши. А, не, един Изпрати ми го. Да. Бързам да го правя. Айде, чао, обичам ви. Очаквайте моя канал сега, клипче. Да.